Хора, сега отиваме в пропастта и сега идвам. Чочо се и тръгнал и сам ще бъда в този видео, да. Хора, сега отиваме в пропастта сам и точно въоръжен. Мале хора, то както и затрупал сняг. Да, и ще видя какво ще стане, как ще стане, как ще стане. И така, че... Възглавничка! Моля, това преди беше мое. Я да го вземи. Да кажа, че това беше част от дюшека ми. И да. Сега ще влезем малко по-навътре, но видеото ще свърши, но... Good luck!